как са живели в средата на 5-то хилядолетие преди Христа в местността Корията край Суворово, това проучват варненски археолози, които работят по останките на пожареното селище. То е част от селище от периода на Халколита, когато хората откриват първия метал – мета. Археолозите се опитват чрез находките, които са събирали в продължение на 4 сезона, тази година да получат пълна картина за обитателите на това селище. За сега знаят, че около 4600 години преди новата ера, хората тук са се занимавали с земеделие и скотовъдство. Това, което е характерно за тези хора, тези обитатели през това време, е, че те живеят на доста големи площи, като селища. Архитектурата им е много масивна. Глината е един от основните материали за строителство. Откритите жилища от тази епоха са двоетажни, такава е била и къщата в местността Корията. Самите жилища са много масивни, а самите селища имат следи от много дълго обитаване, над 100-150 години. Тоест това е бил един период на разцвет. Особен интерес представлява запазена част от релефна стенна мазилка, върху която лечи шарка, позната като паркетен рисунък. Археолозите правят опит да я консервират. Разкопките ще продължат до края на август.